Болницата. Епизод 5. Какъв скучен ден. Нямаме никакви посетители, защото нямаме нови животни. Ами, да, знам. Хей, Марти, ти си нов работник, но не чак толкова нов, но... искам да ви предложа една идея. Да попитаме шефката, дали може да седим горе в нейният офис да работим. Но екскурзовода трябва да бъде тук. Знам, но ние да бъдем горе. Ами, добре. Е, хайде да тръгваме. Извинете, но шефке, може ли да ние двамата да седим тук в този офис? Тони, екскурзоводът да бъде долу. Ами, добре. Но имаме важни документи с лекарят и... т.е. ветеринарът и трябва да сте тихи. Добре. Ох, тези ме изоставиха. Само ме изоставят. Много са гадни. Лео и Мартин. Те са ужасни. Поне ще им взема пейката. Е, настанихте ли се вече? Да. Добре. Ох, кога ли най-седне ще ни заменят? Писна ми вече. Ох, и на мен ми е писнало да седя в тази клетка. Трябва да ни заменят с нови животни. Мълчете си. Ах, трябва да питам мама едно нещо. И какво е то? Ами, искам да я питам дали наистина се казвам Али. Ами, добре. Мамо? Да, какво има? Може ли да поговорим за едно нещо? Ами, добре. Джак, може ли да се махнеш? Добре. Без това тя иска. Ела тук. Видя какво ще си говорят. Ами, нали ти се казваш Рейвън? Може ли да те питам дали аз се казвам Али? Кажи ми, цялата истина. Правилно разреши загадката. Ти се казваш Али. Не се казваш, ами.
истинското ти име е Тара. Тара? Да. Просто го прикривахме от другия братовчет на Джак. Братовчет на Джак. Затова не ти казахме цялото ти име, защото ние го прикривахме, за да не се издадеш, защото той, ако те види някъде, може да те залови. Ние дори не знаем къде се намира. Това е истината. Значи, историята, която си ми разказала, е вярна, само че тази част си добавила. Да. Добре. Толкова ми е топло на мен, мила. Тя се казва да. Ох, искам да излизам. И ние. Дали да пусна не вълците, а Симон и Тара. Аз знам, че не се казва Али. Докторът разбира техният език. Странно защо, но тя не се казва Али, тя се казва Тара. Той е подслушвал тяхната история. Тук ще го чух. Опа. Да, отивам да ги пусна. Като гледам, са заспали, така че ще ги пусна утре сутрин. Ох, много ми е топло. Ела тук, ако ти е топло. Хей, не съм казала, че ми е студено. Ох, майко ми. Мяу. Да подслушах, че тя не се казва Али, се казва Тара. Само другите да разберат. О, те ги няма. Колко съм тъжна, нямам си никакви приятели. Направо май по-добре да разкажа на всички. Хей! Събудете се! Хей, ставайте! Какво има? Ейджел, не казвай на вълците, че съм ти казала. Но Али не се казва Али, а се казва Тара. Наистина? Да. Разкажи на другите от клетката, но не казвай, че съм ви казвала. Добре. Трябва да запиша на тези долу, но трябва да сляза по гадният асансьор. Ох, ето го. Хей, събудете се всички! Чуйте, не казвайте на вълците, че съм ви казала, но Али не се казва Али, а се казва Тара. Не сте го чули от мен. Чухте ли тази новина? Коя точно?
Джейсън, ти се не слушаш. Али не се казва Али, а се казва Тара. Наистина? Да, не казвай на вълците, че съм ви казала. Нито пък на другите, че съм ви казала. Но те знаят, така че... Изморих се да казвам на всички. Аз съм една клюкарка, ма. Какво да направя? Ще си легна ето тук. Дочух от Мая, че е разказала на всички. Не. Никой не трябва да знае. Следва продължение.